Ами аз ще разкажа един аполитичен виц. Влиза... Ами за да балансираш, защото ти вече добре. Прекали. Влиза един клошар в един копирен център, изважда шепичката с стотинки и казва: моля ви се, принтирайте ми една снимка на Бойко Борисов. И хората принтирали му. След една седмица влиза той с чисто нови дрехи, паркира колелото отвънка и казва: моля ви се, една хубава, цветна, голяма снимка на Бойко Борисов и някой от министрите му. Хората принтирали. На другата седмица с нов автомобил. Казва: искам големи цветни снимки на Бойко Борисов, на министрите, на опозицията, на всичките партийни лидери, тези хора. Те, благодарение на тях, моя бизнес проби, стана успешен, аз преуспях. И те казват: ама какво нещо, пари ли ви дават нещо за протести или за контрапротести? Вика: не, вика, отворих стрелбище и ми трябват нови мишени.